правиш у наше село? Загубих се, търся пътя за Дубай. За де? За Дубай, прибирам се, аз съм от Дубай и търся пътя за Дубай. Момче, тук е България. През нощта се загубих. Ти си у наше село. 6:30 вечерно време. Шо ке правиш ти тук по това време? Търся пътя и се загубих. Ти си от Дубай? Да. Ти си дубаец? Да. Ти никакъв дубаец не си, ти приличаш на китаец. Така... Тук у наше село... Ти се струва само. Гладен ли си? Много. Айде, ела, момче, те нараним. Айде. Заповядайте, господине, заповядайте у наше село. Добре ли сте? Да, просто... Да ви се бършам. Да, няма нужда. Ама дубайски шоколад има ли? Нямам, точно за това искам да се прибера. А в багажника? Да няма. Аз трябва да ви дам. Той какво е? Добавки, хранителни. Дубайски. Да. Да ми помогнеш за дървата да ги пренесем вкъщи. Добре. В България се топлим на дърва. Тока е много скъп. Айде, аз ще взема само две. Чука тук кой ласка, леле! Майко, носа ти гости от Дубай. От Дубай? Няма. Загубил се човеко. Дошъл тук, ама дубайски шоколад няма. Заповядай. Влез да видиш българите как живеем. Боже, той те види като шоколад, добре. Срънка шоколад, срънка. Дори марципан. Сръни. Айде! Срънгалея! Айде! Юрлете да тука! Айде! Така! Та Дубай, билота, тавата, ловата! Да ви се, ще издокараме ние и кажем един Дубай, тук я прави сега да обличаме! Човека направо го стресирахме. Значи това е титло. Заповядай на нашата супра. Благодаря. Друг той носиле, знаеш, не си имат паднал от Марс! Как си е, момко? Как е карате в Дубай? Добре да ти кажа, но тук атмосферата е много приятна. А китайците в Дубай какво пият? Вода. Сега моето семейство ще нагости с едни хубави български гозбички. Седни на станица, една рачия българска да пиеш. Да, благодаря. Да почерпим от нашето село. Ай на здраве! Този телефон не го шули толкова много, бе, Боже Господи! Ама тук работиме. В Дубай какво работите? Това работиме на телефоните. Ама какво? На телефоните. Здравословно хранене. Пусто да остане от това здравословно хранене до 60 години не може да стигнете, я ще требува. Виж тук мъчка е малко има луйчица, малко има месце, мъжчица, масълце. Едно време това са мъцкали, ма са живели до 100. Какво искаш да кажеш, бабо Дешки, че тия със здравословното хранене до 60 години не може да изкараме? Не може, не може. Я ви го пожелавам до 100. Нека таде Боже и аз, сам нека да таде. Виж, мамене, храниш ма със сланинка, храниш ма виж па си любовка. Соч, ти си касачна. Уния ще е. Кажи. Сега първо ще те гощаваме с един хубав пататник. Ние тук в България обичаме да ядем пататник. Обичаме да ядем картофки, обичаме да ядем лучец, обичаме зеленце, обичаме всичко, що е расло от почвата, да се ухапваме. Тури му, айда. Тури да не го огладиме. Ай на здраве. Някой дубайска мома ни докара ли тук? Нямаме толкова хубаво като твоите навеста. Твоите навеста най-хубаво. Шушо. Нещо излагате фронто. Дай мама, дай туршиката, дай мама. Айде малко разсолец. Това е разсолец. Това са армутчета. Така, лапни едно армутче за загревка. И да си настинал, да знаеш това загрева. В Дубай. Какво правите с телефони, бе? Много работа. Здравейте, скъпи приятели!
както виждате, вкарваме хумор в всяко едно нещо, което правим, защото без хумор човек не може. Да, или поне се опитваме да Поне се опитваме, да, ние си мислим, че сме забавни, може и да не сме, но това е отделен въпрос. Решихме с Ники да направим един епизод, в който да разгърнем темата за това как човек трябва да обича родното, как трябва да се държи човек, как трябва да уважава страната си, да почита традициите. Да не забравя откъде. Да не забравя откъде е тръгнал. Да, защото сме свидетели как хората много бързо забравят. Най-вече първо езика, нали? Почват да най-вече, забравят да, думите, има как беше excuse на me, английски, да, sorry, be careful, мами и тези подобни неща. Затова решихме да направим тази серия, да покажем как се меси, защото предполагам, Ники, ти не знаеш как се меси. Аз съм присъствал на месене, но преди много години от моите баби. Но не си месил. Не съм месил. Виждал си как става, но... Виждал съм как става, да, но не съм месил и така съм израсъл като дете. Можеш ли да готвиш нещо? В смисъл, какво можеш да готвиш, което ти е любимо? Не, от тези всички неща, които са тук на масата и с които ни гощава баба Дешка, няма как да направя подобни неща, защото това са си домашни традиционни кухни. Въпреки, че виж колко елементарно факт, е абсолютно но то така изглежда, обаче. Не само. Това са си просто печени картофи, които осоляваш, овкусяваш и ги вкараш във фурната. Няма нищо сложно в това нещо. Това е кисело зеленце. Всяко едно българско семейство, преди което живее извън града, пък има и много хора, които са в града, които си правят кисело зеле. Виж колко вкусно изглежда. Това е бобец, моята любима храна. Туршийка. Наистина, това е пататник. Между другото, да ти кажа честно, наистина аз пататник не съм правила до сега и не знам как става. Най-вероятно си искам майсторлък, както виждаме. Само да ви кажа, че този хляб е ръчно умесен специално от баба ти Дешка, която след малко ще видите в нашия епизод. И абсолютно всичко е домашно. Тук с Ники, коя ти е най-любимата храна? Сега така като се замисля и това, което е на масата, например, боба и киселото зелен и трошията най-много биха ми харесали. Те присъстват ли често в твоята... Присъстват, да, зимата особено. Зимата консумирам и кисело зеле и трошия. Боб целогодишно се храня с боб. В седмицата задължително поне по 2 пъти. Знаеш ли защо те питам? Питам те, защото така виждам отстрани как абсолютно всеки един, който изглежда по този начин, по който изглеждаш ти, хората, които се хранят здравословно по принцип, избягват тези храни, прибягват до чия нали. Но затова те питам, в смисъл такъв, дали това е доста често влиза в твоето меню, защото мисля, че да е съвсем различни неща от това. Абсолютно не, аз ям традиционна българска кухня. Добавяме и тези чии, както ти каза, и киноа и така нататък, но не се стремя да е само този род хранения. Гледам да са повече домашни храни, с които ние сме израснали, просто да ги подредя правилно за деня. Помниш ли коя е любимата манджа на баба ти или на майка ти? Коя ти е била любима, като си бил дете? Боб, мисля, че най-много им харесваше. Същото едно време, като нямаш какво да едем. На тиган, да. Едно време в къщите, в които ние сме ходили на село, в която къща и да влезеш, първото нещо, с което те гощават, Боб и сладина. Да. Това между другото, вкъщи само да ти кажа, че Боба беше така специалитет да имаш Боб. Така си беше това си голяма беше работа. Като деликатес. Точно така. Добре, ние след малко ще те научим да месиш. Супер, добре. Дърва можеш ли да цепиш? Цепил съм като дете. Защото аз мога. Като много малък. Искаш ли след малко да излезем? Ще цепим. Много искам да разбием този мит, че хората, които изглеждат добре, не могат да правят нищо. Защото, както знаеш, всички си мислят, че като видят една хубава жена или един хубав мъж, си правят асоциация с това, че той стои по цял ден в огледалото и не може да прави абсолютно нищо друго. Обръща единствено и само внимание на външния свит, което не е така. Една голяма част е така. За съжаление е така, да. И особено и при жените. При вас също е малко сложно. Това, че ти си различна, е хубаво, че го показваш. Има много такива като мен, между другото. И къде са?
Ехо, къде сте? Те са в Дубай. Момичета, къде сте? В Дубай сте. А вие в Дубай вашите жени готвят ли? Не, има... Ники, между другото, от утре може вече да не е Ники китайца, Да. Ники дубаец. Аз така не, че съм с някакво прякора. Кои са? Много са. Кажи ми, де? Ти изброявам сега. Няколко ми кажи. Нали, това, което искам да кажа, че сега в момента, в който живеем, много е трудно да накараш една жена да сготви, да изчисти. Ама защо? Това е много готино, човек. Аз не мога да разбера кое не им е удоволствие за мен. Аз си мисля, че когато аз, примерно, трябва да сготвя на моя мъж, когато трябва да сготвя на моите деца, когато трябва да си почистя къщата и да направя нещо женско, аз душевно се удовлетворявам и ми става много готино. Това си ти. Ти само, че си Ама добре, на запазила жената... стари разбирания. Не е старите разберем. Не е ли заложено генетично на жената да ги прави тези неща? За мен е генетично заложено до една степен и вече години наред се налага нещо друго, което е малко по-различно и то е жената да не се грижи толкова за мъжа, защото ако се грижи е приета като... Прислужница. Да, прислужница. И оттам идва този проблем, който хем мъжа му е малко некомфортно да я накара да го прави, хем пък той, ако я накара, тя се чувства по този начин. И има някакво разминаване, дискомфорт между двамата. Добре, а я ми обясни тогава, защо е толкова криво разбрано това нещо? Значи, жената не е длъжна да ги прави тези неща, защото ако ги прави, тя приема себе си като слугиня, а мъжа е длъжен да носи пари в семейството, длъжен е да защитава семейството си, длъжен е да закриля семейството си, а пък жената не е длъжна да се грижи за мъжа си, защото това за мен е грижа да готвиш, нали, това си е грижа. Как единият е длъжен да прави това, а пък другия не е длъжен да прави другото? Тук това е, че много се умешаха нещата. Преди няколко години, нали, дойде това с жените и с тяхната самостоятелност, че могат да си чуят сами, искат да се развиват както мъжете, че искат да имат същата позиция висока в най-различни корпорации и фирми и оттам някакси си повярваха жените, че могат да са по-силни от мъжете или да са равни. А според тебе отива ли на недобре, криво разбраната цивилизация? Отдавна не отива на недобре и не виждам как може да се оправят нещата, освен баба Дешка да се намеси. Баба Дешка, ела тук при нас. И да каже... Ела до мен, майче. В момента си мисля, че положението си е баба майчета вече. Ела до мен, ела. Я кажи сега. Според тебе, кажи сега Я кажи сега. Ти какво си мислиш? Една жена трябва ли да може да готви? Задължително ли е? Ако не е задължително, е наложително. Да, ако не е задължително, си е наложително. Да, правилно. Значи ние, Вие, моето поколение, поколение, Дешка, че те прекъсвам, вие едно време, първо, бабите са ви учили още от малки, покрай бабите, като си стояла ти или майката. Как е точно? Да, тема е много сложна се. Малко е. Ама истината е, че си бегуваме от ролята на жена. И това е... ние се, например, нашето поколение, моето поколение, които сме, това е много сериозна тема. Обаче трябва да се дума за това нещо. Сега, като река на мъже нещо ми свърши, какви сме ние. Само да ви кажа, че аз също не разбирам. Драги зрители, пожелавам ви успех. Така де. Така де. Сега, като река на мъже нещо да свършиме, горе-долу. И той ми рече, ета се баш ле? Па аз си река на къле, се баш де се. Оти не че се баш. Хубаво посетне, че нема да ти кажеш. Идеме, юрнеме се, ние жените си го свършиме това, което трябва да свърши. Да. Не знам кое е правилно, дали до каква степен да вземаме функциите на мъжето, обаче ние сме от това поколение, дето много работиме. Ама жените не може да си представиме, че, например, яденето няма да вземеш да го готвиш или си да е мъже. Не е редно да е се мъже. Ама един мъж пък ако вземе да готви постоянно на жена си, жената ще може да каже, ти си путюмаринке с извинение. Не може да му се разбираш ли? Не може не е ли така? Жените трябва да си гледаме тайвата. От едно време се вика, ние много помниме старите приказки на нашите баби. От едно време се викаше, че жената врати кащата. Така е. Абсолютно. Това какво значи това? Това значи, че жената трябва да си е в женските работи.
Макар че едно време ние метнеме, ще е стануваше, метнеме съдилката с децата ни, като ни са манинчи, за да работиме. Се жените чучна отпред към гората, там ще се и вика, за да не работа. Разликата. Ние и с децата пак гледаме да свършиме кашната работа. Оти и прането течека, и готвенето течека. Мъжи като бега сутринно време, върна се вечерта, ние си сме в вкащи. Се е пустата надпревара за пуста работа, кой да е отгоре се, кой да е пустите пари, да. Баба Венджа, все много може да се дума за нея. Ма аз съм учила в Петрич преди 45 години. Съм завършила. Ама до ден днешен винаги си спомнявам думите и отивам съм стала с ушите си. Не я изкаруваше на едно столче в градината, тя още не беше толкова свършена. Не я запечетуваше. И тя викаше така, отседуваме за материало. И тя викаше така, искай толкова, колкото можеш цената да дадеш. Абсолютно. Пустото око като газон е наситено, окото не наситно. Ле, то се е недоволно да се му се иска, да му се не види, се му се иска. Требува да си знае жената нейната мешка, мъже неговото место. Ако така, лоша работа станува. От нас зависи дали че си устоиме жената да си е жена и мъже да си е мъж. Точно каквато така. насока да си думаме. Това е моето мнение. Да, обаче дай сега да Много научим. сериозна е тази тема. Да, няма да говорим сериозни теми. Няма да Тук думаме. сме, в смисъл, ние пак вкарваме сериозност Да. в темата, Да. но така по-лекичко. Да научим това момче да... Айда! Да меси. Айде. Чуй се! Чува. Така, турай. Да, бе, туряме. Турай. Че направиш кладенец. Знам как. Кладенце, да, това по средата където. Гледал съм аз, но... Ами, я ела се го прави. Така. Ти ще го месиш. Турни го така той да се занимава. Нали така се прави и след така. това вода по Вики, малко. се заиграваме Чак сега, сега. защото Чак сега. сега. Чуй сега. После прави. Може да нарисуваш на някое сърце. Сърце и вътре. Така, която ти е на сърцето. Много криво стана. Сърцето му е голямо. Криво е, оти се избегал от нея и ти е тъжно и то се е загубило. И му е мъчно. Така, мака, майна мака. Така, все малчинко така, разбръкай. И тук. Чакай, бе. Може и сърце. айде. Добре, айде бъркай с ръце. Тя водата е студенка да му се не види, ама това е положение, тръгваше тура. Вика, я от старите знам, че по дланта трябвало да се слага. Давай, бъркай тук. Давай, сипай го. Чакай, Дланта, лесе си мила, гъте са капали. Ма то попи всичко. А гъте са кръщавали, става въпрос. Айде, давай сега, давай. Така. Това е, когато е лапка водицата, за да не стреснеш тестото, се слага отгоре под дланта да се стича надолу. Да се стопи, В за не е случая, така, така, в случая не маята, е че си толкова я студено. разбиеш. Не бе, тя зрително не гледа каква е, той не може да усети. Значи да стигнем до извод, че всяко едно нещо иска специално отношение. Иска. Факт. А сега ще направим най-простата погача, що съществува. Ай, се тук, сама станува и за Ма, я виж погача. колко имаш. Давай, ти като го месиш с нас, пръстите, ти точно стане. така, турни, тук Сипай сега. го. Тук по средата. Така, дърпа, всяка няма така. Дай, сипай. Леле, искаше соль да туриме, бре. Май, чакай отгоре, ще тури ми сол. Чек се, дай стиската тук малко. Давай сега така. Така, давай. Бивате, бе. Боже. Чакай сега малко, виж сега. Ти си такова и. Давай. Чуй се, това тук е най-простото нещо. От него тиганици може да си направиш. Погачата си направиш. Баница може да разточиш. Всичко. Мамината Виж сега, погача, вземи не с другата ръка, мъкни всичко от пръстите надолу. Малко Чакай, дам оливце. малко оливце, да. От деня напред твърда. Да, чакай, Айде. да. Я мисля, че му е Чакай стига малко. брашно. Давай. Така. Айде се, стига ти вече. Така, давай. Петър. Все едно галиш любимата. Мазни, така. Да му се не види, все едно бараш така. Бошчи. Всичко е на чи. Бошчи. Виж как се получава, бе. Давай, браво. Мише, след малко ти пък ще точиш. Той, което го направим, ще може да го разточим на Може. такова. Значи ти след малко ще точиш, Мише. Айде. Давай. Више. се налага. Айде. Според мен трябваше, значи Ивайло много обича да мачка бошчи. Според мен в това ще се справи по-добре. Остръжи си сега тестото от тук. С лъжицата си остръжи. Да ти е по-лесно. Остръжи си с лъжицата. Така искаш. Бива. Така. Браво.
Това е като Виж сега, колкото толкова кубика и онолкова кубика. Искаш да ти покажа? Чай за нещо е такова беше. Не, виж сега. Наташка ще ти покаже сега. Айде. Тестото много леко трябва да го пипаме. Опа. И така, ако хващаш едната страна и другата страна. Така, опа. И с ръка само прихващаш. Да. Трябва обаче още върши само сложи. Да не го направим твърдо заточен. Няма. Айде, идвай. Мачкайте се. Опа. Сори. Така. Те са... Виж какъв фитнес тук да му се не види е. Приятен. Че си сготвиш нещо да се намъцкаш седне. Че ти е фитнес. Тук мускул, тук мускул. Там вече се напомпа без помпа. Без помпа. Да, ето, виж, тярата артилерия, вижте. Тежката артилерия, да си кажеш думата. Тя и с един пръст може, бе. Тя 100% и седи пръст може. Не знаеш на козуняците така се фърла. Само да станат на такова на... Сега не е ли време за разточване? Има още мачка. Много бързо искаш да се отървиш. Пусто, лудо и младо, и ще ми майчо армаган. Слушай сега, дали да ти дам, няма да ти дам. Ама ще ти го дам. Ти да не го вкарваш. Това да не го вкарваш. Сега. Други работи добре ги правя да им в ти дали ще се справиш. Що, какво хубаво правиш? Ще се справиш. Не, виж какви красиви деца, колени. Леле, чекай малко тук, че идват. Ама ти месиш, ти трябва да месят, да такова да точат. Я да им покажа. Така. Газо седи на едно положение. Тропкаш само точилото. Пак какво му си? Само да ти кажа, Ивайло обича Газо да стои на едно положение. Обичаш ли? Ние си го сме направили една идея малко по-твърдечко, ама убаво е. Той обича твърди такива. Верно е. Да. Той на него Трябва да се на него натренирам. ме предлага да взима твърд. Какво? Трениране? Ама чули какво правя? Трябва да бъдат натренирани. Дебе, аз се стана. Моя не е аз да те говоря. натрениран. Ема изглежда като такъв. Глупости! Натренирани. Тук не вденах, не разбрах. Моля се, дай му. Жена ме разбра. Въпросът е тя да разбира не. Да. Ти ли не разбра? Тя всичко разбра. Тя ще го купи, ще го продаде. Къде се намира ти? Изобщо, баба дечка няма грешка. Айде да те видя сега, дръвен на дръвен, разклапан, какво е? Що е то? Ема я го гледаме. Да, бе. Ей, бивате, бе! Да, бе. Ама той има ортус на жена за това, бе, и това те е научила сигурно. Вие какво правя? Вие какво правя? Браво. Ма давай назад, Виж какво какви какво меташ. правиш ти, бе? Какво мяташ? Мета, така се Какво мета. беше са, който е работил на големите сгях? Крайна сметка пак до моя голям тезгях се стигна, разбирате ли? Ама не личи си опита. Нали? Ето. Да, бе, виж как го вратиш. Врати. Така. Виж го. Седи си тука, ти като речеш така и веднага си викаш така. Газо тука. Така. Давай сега, врати се наред врати. Давай. Айде сега тук, вижте, до тука. Давай па. Давай. Опа! Ники, я го хвани ти да видим, ще може да го Айде, завъртиш. давай. Трудна работа. Хвани да видим, де. Айде, ти върви да видим. Просто си... Той така ги върти. Мъжът ти Той си така. специалист. Аз съм така, той така. Давай сега. Много пък. Така, виж, към Да не взема аз да ви покажа. Към втекнува, ще трябва да се изправи това. Давай и ти. Айде. Нещо Браво. беше, да. Бива, се че взем да нарежене вече. Чуй сега, само че ти не Не, мога аз да това лекаш ти толкова се. Ти, че имаш мускула, имаш, ама така, малко по-така, нежнечко. Айде, давай до тука. Масата нещо не сме затурили. Нещо на чорчите. Това е. Няма, аз ти казвам, Айде. че Иво е по-добър. Я да видя, чай да видя. Давай сега. Кой какво си е учил? Давай сега. Аз знам по друг начин. Ти знаеш, веднага да ти стане големо. Да. Айде, готово маска. Ай се. Кой ще нареже и да навие? И аз ще го направя. Айде се, можеш така, оливце. Да, аз. Опа, Така. така, сори. Разни, се, ноже. Давай. Така. Дай. Сега тук оливце. Той на шупна ли ще го правим? Не бе, баница. На къде? Как го правим? Сега. Ти една, тя една. Така, така. И след това на пажок. Не знаете, ще е пажок? Чакай малко, Любов. Чакай първо от едната страна. Сирене няма ли да слагаме? Не, това е ялова баница. Ялова. Все едно си роди баба дешка. Айде се тура пажоко. Айде. Така, тук. По средата. На средата той ще почне от тука. Давай се и ти. Смело. Давай по-смело. Той така, да бе. ти унуи. Давай. Той унуи, да. Той го наприка твърчилото. Не.
От тук почваш. По него. Давай сега. Така. Ячи сте бе, боже! Чина Браво. Младявиш той? Чино! Як си бе, баба? Браво, момчето. Браво, баба! Център. Браво! Език. Браво на тебе! Браво! Мил той, мил! Ете, Това е България! Мил баба той бе! Наследници имаме бе! че много си добър, мило. Не знам. Приятно. Дай една целувка на камерата. Ай, че Дай една написах, че целка. му капат ръцете. Айде. Добре, баниците направихме. Айде да ходим навънка да цепим дърва всички. Айде. Айде. Айде, бравете! Айде. Айде, бравете! Айде на дръвата. Айде на дървата! Браво, и ние сега като тебе, как ти ни казваше, браво, много добре. Как? Браво, мой. Браво. Отивна ти. Да, бе. Аз ви казвам, че съм професионалист. Вие не ми вярвате. Браво. Ама нали знаеш, че с един замах, като ще го направиш, ще го разцепиш. Даже разпалки мога да правя. Виждате ли? Да. Айде, който иска да цепи, Браво. да идва да цепи. Ники не. идва. Да, то не е със сигурност. С сряз. Само че... Не. Не искаш да цепиш. Чакай. Това Сега е ще съм ти- свикнал със сила да... Не, виж сега, има челъм. Точно с Трябва сряз с трябва. сряз. Трябва е тази част Да. на брадвата да удари, за да цепи. Виж сега. Чай, това не успях. Ма то явно това е ялъл. Не е ялава, не. Пънчи има, да, пънчи има. А. Ето. Ето. Казано и доказано. Да. Аз мога да цепа дърва. Факт. Ники не може. Аз не мога. Но па мога да меса баница. Може и да цепи и други неща, ама не дърва. Не, просто тук си има челъм, Виж който сега, аз съм го давам закупил. ти последен шанс, според мен ще го направиш. Едва ли. Да. Добре, айде. Дай. Човек трябва да се отсрамиш. Гледаш, ей тази част да Да попадне попадне по в... средата. Тук някакви Ето само така. кръц да се чуи. Айде, дай. Така. Моля ви, дръпнете се в страни. Внимателно. Я. Да, давай, Ники. Те е яко, между другото. Чакай, чакай. Ема, добре. Ники, ние всички вярваме в теб. Само аз не. Ники, вярваме в теб. С теб сме. Ама защо така? Да не го пипам. Не го пипай, брат. Без да го пипам, как? Директно го цепи, брат. Браво! Ето, Значи, Ники, ето правим. е. Можеш. Значи и дърва може да цепи. Вече и това. Това е. Бабо, деше, тия тикви от този край ли са много големи някакви страни? Гудещите тикви. Бабо, деше, искам да отидем в твоята маза, да покажем каква земнина си направила. Къде викаме ние земнико? Земнико. И искаме да приканим българите, младите хора, защото все по-рядко правят земнина и хубаво, че са бабите ни, дядовците ни, да отидем на селото да се вземем някой хубав компот и някой хубав буркан. Така че младото поколение трябва да започне все по-често да прави земнина и да се учим от бабите ни как се прави земнина, за да има, защото е много по-вкусно и много по-здравословно. Това от магазина не е по-хубаво. А знаете ли, се вика зимнина? Защо? Зима всъщност. Зимник, зима, защото есента направиш, а зимата взимаш. През цялата зима само взимаш от земнико. За това се вика зимаш. Глъжа ще има тук. Отгоре са сладкатата, бурвинчета, звониците, мармаладета, сливите, боров мед, инаков мед, така. Значи то няма нещо, което да няма тук. Представяш ли си? Да, си ги съм напишала. А, пише си След смокиня. това, Да, то се пише което Лютеница, кетчуп, там... Ой, там кетчуп такива- правите? Да моля ти се, бе, ти имаш ли Кетчуп? съмнение, Верна бе. работа. Ето така го съм пишала. Оти тура на децата в уния шишите и Това така. какво е, бе? Дюля. Това е цекло. Не, това е цвекло. Това е цекло на салата. О, Да, Виж на това мен е ми се прилича цекло. на дюля. Това е цекло. Да. Аз знаеш, какво най-много Има- обичам компот от Дюля. Да. Много обичам. Еми човек, там от отдолу това. некъде има компоте, отгоре има малини, брусници.
А това белото, какво е свинска Това е мъжчица. Един буркан да има. Ники, това не си го чува. Младежки без да... Това е много хубаво. Много да. Ял ли си като дете? Ял съм Аз като съм ял дете. на филия, И аз на печена филия, филия с шарена сол, това отгоре, ядеш Най-вкусното. и Да. ревеш. Аз буквално ям рева. Това доматчите... Това тия доматите са най-вкусни. Да, това е белено, печено, Това или с лучец и варено. шарена сол. И така да ги и мъцкаш. така. Олиш си отгоре, И така да ги мъцкаш. Лютика се казва. Да. И така да ги мъцкаш. Там отдолу има изварени домати. Абе, така. има Всичко. Общо взето, дойдохме за да кажем на хората, че трябва да се правят зимнина, защото е много хубаво да си влезеш в мазичката, си отвориш Да си и да си грабнеш. ухапнеш едно, че си положил труд и ще е по-вкусно. Второ, по-полезно е. Трето, българско е. Колко време ти отнема да направиш всичко? Това е. Еми, Едно цяло ред. като почнем средата на август, има маж, знаеш, ти каза, си биш майчета, утре ако направиш паут, ние направим квата в много. Да. И от Обаче средата на един ден август до кога? пцуе и утре до това почваме. Ами тя ни прави, когато вече има зеленчуци, До плодове. От средата на август до октомври. До октомври, то са в много, то отдолу ти е буркане, това тук ти е буркане, то си отванка има буркане, то навсякъде слагаш буркане. Скъпи приятели, надявам се тази емоция, която ние изпитахме по време на снимките на този клип, да сме ви я предали по най-ползотворния и позитивен начин. Искам да приканя повече от българите да се гордеят, че са българи, да спазват българските традиции и да поддържат българския дух, да учим децата си, че по-хубаво от българското и родното няма, да се научим да ядем хубава и полезна храна, най-вече, нали така, Никче? Българска. Българска, да, много е важно. По-малко дубайски шоколад, естествено. Да обичаме семейството си и аз лично искам да ви пожелая едни светли празници, защото идва Коледа, идва Нова година, идва моментът на сбъднатите мечти и желания. Бъдете себе си, бъдете българи. Да, и весели празници, щастливи. Пожелавам ви много късмет и бъдете щастливи. И от българското по-хубаво няма. И да не забравяме какво казва баба Дешка. Най-важно е да си пожелаем Късмет. А, Късмет за всеки. за всеки по нещо. Аз нищо не казах. Нищо, той и това ще го включа, да знаеш.